Хороскоп за 13 август, четвъртък. Овен. Днес се опитайте да се насладите колкото се може повече на настоящето и да се забавлявате. Дори не всичко да се случва според желанията ви, се отпуснете и оставете живота да се погрижи за неща, които не можете да контролирате. В работата не подхващайте задачи, които изискват повече енергия. Телец. Днес бъдете по-внимателни в контактите с родители и роднини, защото има риск някой да ви подразни или провокира. Не приемайте твърде лично казаното и не си разваляйте отношенията. Не може да принудите другите хора да искат това, което вие искате. Откажете се да опитвате и може да ви олекне. Близнаци. Днес се концентрирайте най-вече върху текущите задачи и не започвайте нови проекти. Вложете повече творчество в това, което правите и ще останете доволни от постигнатото. Денят е чудесен за пътувания, забавления с приятели и социални събития. Ако се явявате на изпит, бъдете спокойни. Късметът ще бъде с вас. Рак. Днес много от вас ще се занимават с финансови въпроси. Ако сте получили някакви пари, по-добре ги спестете и не правете значими покупки за сега, защото има риск някой да ви подведе или вие самите да не успеете да вземете най-правилното решение. Склонни сте към импулсивно харчене, така че бъдете внимателни и ако става дума за по-голяма сума, се въздържайте. Лъв. Днес едва ли може да останете незабелязани и вероятно много от вас ще привличат с лекота околните. Порадвайте се на вниманието, което получавате. Дни като този не са чак толкова много. Внимавайте обаче, защото дори да накарате друг човек да изпълни желанията ви, накрая цената може да се окаже висока. Дева. Днес проверявайте много добре информацията, която получавате, защото има риск да се подведете или заблудите. Някои от вас ще видят истинската същност на човек, с когото поддържат близки лични или служебни отношения. Не правете излишни жертви за хора, които не ви дават нищо в замяна. Везни. Днес не е изключено да разберете истината за някаква ситуация в работата и да се почувствате излъгани или разочаровани. Прекарайте вечерта в приятна компания и споделете какво ви вълнува с приятели или с любимия човек. Не е изключено някой да ви направи приятна изненада. Скорпион. Днешният ден е много благодатен да се посветите на занимание, което обичате, особено ако трябва да завършите свое творение или проект. Не предприемайте сериозни стъпки, що се отнася до професионалното ви развитие. Дори да сте решили нещо, изчакайте ден-два. Стрелец. Днешният ден може да ви донесе интересна информация, свързана с работата или професионалното ви развитие, а ако сте учащи, с образованието ви. Денят обаче не е подходящ да взимате кардинални решения. Обърнете повече внимание на семейството си, особено ако прекалявате с работата в последно време. Козирог. Днес по възможност не подписвайте важни бизнес споразумения или договори, свързани с семейната собственост. Отложете тези неща за утре или дори за следващата седмица. Като цяло, денят е успешен за вас в работно и финансово отношение, така че спокойно се заемете с по-практични дела. Водолей. Днес ще имате желание за забавление и купони. Не се осамотявайте, а си намерете приятна компания, с която да разпуснете. Много от вас ще са настроени на романтична вълна, така че ако сте обвързани, прекарайте повече време с любимия човек. Риби. Днес не правете някакви значими промени. Вършете всекидневната си работа, почивайте си повече и се погрижете за здравето си. Може да направите лек разтоварващ режим, например. Внимавайте в отношенията на работното място, защото са възможни конфликти с колеги.